Нека да започнем един от най-лесният трик, и т.е. най-трудният, защото винаги може да стане по-голям. Казва се бъни хоп или оли. При скейтерите е оли, при нас е бъни хоп, но всички казваме оли за по-кратко. Това е трика, който се скача с колелото. Значи първо се издърпва предницата, дърпа се тялото назад. Когато се набере достатъчно височина, се избутва предницата, свиват се краката и се свива в крака и в кръст. Това е движението. Следващия трик, който ще научим, след като можем бъни хоп, е бъни хоп 180. Той се изпълнява по следния начин и зависи и кой ви е водещи крак. Ако ви водещи крак ви е десен, как те променя, се завъртате наляво. А ако водещия ви крак е левия, се завъртате надясно. Има нещо много общо между бъни хопа и бъни хоп 180. Трябва да можете фейки. Тъй като след като се изпълни 180, се кара назад. И карането назад се казва фейки. Фейки! Всички начинаещи карате с еластични дънки, широки кормила и леки прашки. И с прашки само.